човек ли? Не. Още няма никой. Ами, чакаме да почне лекцията. Ами тя е на 4 юни. Верно? Да, от 7 часа. Еми, нищо, аз ще почакам. Така и така сте дошъл, защо не останете на мъжки кръг? Той е днес. Мъжки кръг? Да, той е днес. Тука? Ами да, само че в другата зала. В другата зала? Да. Добре, благодаря много. От тука? От тук и в ляво. В ляво? Да. Да дойдете и утре сутрин. Какво ще има? Емоционален детокс. Тука? В другата зала. В другата зала. От 11 часа. В 11. Добре? В 11. Да, и... Да? Ако има... Аз ще проверя сайта ви и фейсбук страница, там ще пише, нали така? Знаете ли сайта? Ателие... 47.com 47.com. Добре. Благодаря. До скоро. Аз за мъжки кръг. Да, отивайте.